Любов, обич и почет. 33-та лекция от общия окултен клас, държана от учителя на 1 юни 1932 година, София, Изгрев. Чете Иванка Петрова. Размишление. Като ученици на велика школа, вие се нуждаете от нова философия. В какво се заключава тая философия? Да мислиш в момента, т.е. никога да не отлагаш. Важно е това, което намислиш в момента. Че си мислил месеци по-рано, че си чувъркал, както картицата рови земята, това не те ползва. Какво е направила картицата със своето ровене? Направила е много дупки, с което е попречила на земеделеца. Тя рови, за да си намери храна. Защо рови човек? Казвате, че работата на земеделеца е благородна, зависи как работи и защо, ако оре и обработва земята само за прехрана, това и картицата прави. Ако ученикът учи само за добри оценки, да получи диплома, с която да се прехранва, това и картицата прави, това не разрешава въпросите на живота. Някой се учи да събира, да изважда, да умножава и дели, но не знае кое действие е най-добро. Ще кажете, че събирането е най-добро действие. Добро е, но само ако можеш да събереш на едно място двама светии, или един момък и една мома, на които сърцата горят и светят от любов. Изкуство е да събереш на едно място майка и дете. Майката да трепти за детето си и детето да отговаря на нейната любов. Като намерите добрата страна на събирането, намерете добрата страна и на останалите действия. Това значи да бъдеш ученик да изучаваш живата математика. Защо трябва да се изучава живата математика? За да развие ума, да го направи еластичен. В това отношение всяка наука е на мястото си. Днес се изучават едни науки, а преди стотици и хиляди години са се изучавали други, според условията. Но и днес, и в миналото, хората са изучавали медицина с цел да лекуват болни. Някой лекар работи десетки години, все болни лекува, главата му е пълна с различни болести и оплаквания на хората. Какво е придобил от това? Има смисъл да бъдеш лекар, но да познаваш признаците на здравето. Да знаеш кой човек е здрав. Да познаваш само болестите, това не е истинската медицина. Казвате, че болният не може да яде, това е един признак, но има болни, които ядат повече от здравите. Повика ли лекар да прегледа един умиращ, да види какво е положението му? Лекарът отишъл тичешком при болния, да не би да умре преди да се опита да му помогне, какво видял? Болният лежал неподвижно, а на масата пред него имал чиния пълна с кюфтета. Като видял лекаря болни, извикал: «Господин докторе, умирам! Помогни ми!» Лекаря го погледнал, усмихнал се и казал: «Бъди спокоен. Докато тая чиния стои пред теб и си хапваш, няма да умреш». Такава била болестта му, че трябвало да яде. Същият лекар изнася интересни случаи от своята практика. Имало един болен, който изяждал 9 хляба на ден. Една млада мома изяждала закуската на 70 деца в един приют. Това са болезнени случаи. Невъзможно е здрав човек да яде толкова много. Съществуват болезнени състояния и на ума, и на сърцето. Човек трябва да изправи живота си, да се освободи от тези състояния. Кои са нормални, естествени прояви на ума и сърцето? По какво се познава абсолютно здравият? Той не трепва от нищо. Каквото и да срещне на пътя си, луд, пиян човек, мечка, минава спокойно, без да трепне сърцето му. Кажеш ли, че те е страх от нещо, в твоя ум или в сърцето ти има нещо ненормално, болезнено. Някои хора се страхуват от мишка, от пиявица. Имаше една стара жена във Варна, която минаваше за голям герой, с пиштов убила един мъж. Тя беше добър пловец, влизаше в морето 4 км навътре, отиваше до Евксиновград и се връщаше с плуване. Беше известна на целия град със своите подвизи. Но видеше ли пиявица даже в шише,
Бягаше от нея като от пожар. От нищо не се страхуваше, но от пиявицата изпитваше панически страх. Не се страхуваше от мечка, от вълк, а от пиявица. Това, което е неестествено за някого, е естествено за друг. Някой се страхува от една мисъл, влязла не на време в главата му. Той сам я преувеличава и се страхува от нея като от огън. Страхуваш се от пиявица, например, и казваш: нямаш представа какво нещо е пиявицата. Отговарям: ти нямаш представа какво нещо е животът? Една жена, майка на 4 малки деца, се оплакала, че не може да се справи с тях. Като мама изучавала различни педагогически методи за възпитание, но сега не можела да си помогне, чудила се какво да прави. Най-после дошла до един нов педагогически метод. Да наплаши децата си. Излязла вън, сложила на главата си една бяла гугла, скрила лицето си, за да не я познаят децата, облякла други дрехи и така влязла при тях. Като я видели, те писнали и всяко се сгушило някъде, на където му видят очите. Затихнал шумът, млъкнали, смирили се децата. Майката излязла вън, свалила гуглата и чуждите дрехи и отново влязла в стаята. Като я видели, децата се хвърлили върху нея, прегърнали я и започнали да разказват, че едно чудовище ги оплашило. Тя ги запитала: ще слушате ли? Ще слушаме, майчице, само не ни оставяй сами, да не дойде пак онова чудовище. Казвам: такова чудовище, т.е. такова нещастие, може да ви сполети и вас. Защо? За да ви възпита. То е новият метод на педагогиката, който майката прилага върху децата си. С такива методи си служи и природата. Някой заболее. Оплаква се от стомах, от гърло, от ревматизъм и други. Не е страшна болестта. Тя е педагогически метод за възпитание. Страшно е преувеличаването на болестта. Като дойде страхът, човек започва да преувеличава нещата и само усложнява положението си. Той казва: боли ме гърлото, какво ще стане, ако се запуши? Боли ме главата, какво ще стане, ако мозъкът ми се възпали? Помнете, който обича Бога, има имунитет към болестите. Той не се страхува от нищо. Срещнете ли човек, който има съзнателно отношение към живота и не се страхува от нищо? Той има любов към Бога. Бог не се нуждае от нашата любов. Той има всичко. Богатство, знание, сила, но любовта ни към Бога е необходимост за нас. Тя ни свързва с разумния свят, с всички възвишени същества. Казвате на някого: дай имането си на Бога. Защо му е вашето имане? Някоя майка иска да посвети детето си в служене на Бога. Защо му е нейното дете? Млад момък или млада мома са се покалугерили. Облекли са се в черни дрехи в знак на служене на Бога. Бог не се нуждае от черните дрехи на калугерите и от тяхното служене. Някои са се посветили на науката и това не е нужно на Бога. Какво означават думите посвещение и служене? Може да се посвети на нещо и да му служи само онзи, който има любов в душата си. Да се посветиш на науката без любов, това не е никакво посвещение. Без любов нищо не се постига. Това е велик основен закон. Любовта организира нещата, без нея не може да се говори за организация. Всички светове са създадени от любовта. Всички предмети, които се изучават на земята, са предмет на учение за човека. Само чрез тях той ще се домогне до въпроса за създаването на света. Който може да разреши правилно този въпрос, той е разумен човек. На какъвто и въпрос да се натъкне, веднага го разрешава. Ако заболее, той знае причината за заболяването. Ако стомахът му е разстроен, той знае, че причината за това се крие в бързото ядене и в недостатъчното смилане на храната. Стомахът се оплаква, че това, което устата и зъбите трябва да свършат, е легнало върху него,
а задачата му не е да дъвче храна. Стомахът има строго определена работа, която трябва да свърши, а останалата работа ще свършат червата и черния дроб. При това всеки орган трябва да свърши работата си на време. Закъснее ли черния дроб да помогне на стомаха, последният ще страда. Често стомахът страда, защото върши чужда работа. Трябва ли той да дъвче храната? Това е работа на зъбите. Казвам, не слагай в стомаха си нездъвка на храна, за да не го усъкътиш. Не слагай в ума си нездъвка на мисъл, за да не го усъкътиш. Една нездъвкана и несмляна мисъл може да произведе парализа в човека. Дойде някой в дома ти и каже, че мъжът ти лежи мъртъв на улицата, без да провериш това, ти веднага се стряскаш и се парализираш. Защо се стряскаш? Няма кой да ме гледа, няма кой да се грижи за мен, казвам. Преди да се стряскаш, провери, дали този факт е истински. Човек трябва да има самообладание. Като ученици, вие трябва да проверявате нещата, да не се поддавате на различни слухове. Някои от вас са крайно суеверни, на всичко вярват, достатъчно е да се пусне някакъв слух и те веднага ще повярват. Не само това, но казаното се разнася от човек на човек с известни прибавки. В това отношение приличате на оня дървар, който се върнал от гората оплашен и казал на своите съселени: «Видях 100 мечки в гората и избягах. Намали малко, не са били 100. Ако не са 100, поне 80 имаше, и това е много. Тогава 60 имаше». Като не му повярвали, той намалявал, намалявал, докато най-после казал: «Не знаем мечка ли беше, но зашумя нещо в гората и избягах». Казвам, преди да възприемете една мисъл, проверете я. След това разсъждавайте върху нея, да видите дали е права или не. В това се изразява силата на вашия ум. Има неща, които не ви интересуват. Не се пресилвайте да ги изучавате, всяко пресилване уморява и разстройва нервната система. Някои неща не са за вас. Още не сте готови да ги приемете. Например, ако ви говори нещо върху науката за ноктите, ще се изплашите, не сте готови за тая наука. Защо се страхуват хората? Защото досега са изучавали само патологичните признаци, отпечатани върху ноктите. По тях ще познаете кой ще заболее от туберкулоза, ревматизъм или сърдечен удар. Обаче има белези върху ноктите, които определят здравословното състояние на организма. Тия признаци трябва да се изучават. Ако не се страхувате, изучавайте и болезнените признаци, но същевременно търсете начини да ги премахнете. Има случаи, когато страхът лекува човека. Един наш познат от Варна боледувал цели 7 години от треска. Един ден излязъл да се поразходи край морето. Като вървял по тротуара, една жена отворила прозореца на втория етаж на една къща и изляла набързо легена с гореща вода, без да забележи, че отдолу минава човек. Силно изненадан, болния се стреснал от горещата вода и в организма му станала реакция, която го излекувала от 7 годишната треска. В случая страхът, изненадата, произвели обратен резултат на болестта. Едно младо момче, македонче, заболяло от страх. 3 години страдало от треска, то видяло баща си убит на воденицата, от което преживяло голям ужас. Майка му се чудила какво да прави. Лекували го по един, по друг начин, но нищо не помогнало. Най-после тя решила да го посвети в служение на Бога и го предала на църквата. Един ден клисарят пожелал да се пошегува с момчето. Като седели в църквата, той веднага изгасил всички свещи. Като останало на тъмно, момчето се разтреперило от страх и припаднало. В резултат на това то оздравяло напълно. Значи в едно отношение страхът произвежда заболяване, а в друго отношение причинява оздравяване. При известни състояния човек се чувства щастлив, добре разположен, а при други нещастен, неразположен. Кога трябва да се страхува човек? Когато греши.
Добре е да се оплаши, когато е болен, но неочаквано. Ако очаква да го плашат, той не може да се излекува. Има много начини за лекуване, един от тях е вярата. Христос казва на един болен да бъде според вярата ти. Значи, ако вярваш, ще оздравееш. Важно е каква трябва да бъде тая вяра. Ако вярата на болния не е силна, с години ще носи треската си. Често вие вярвате на слухове, за които трябва да бъдете глухи, но кажат ли ви нещо, от което може да се ползвате, не вярвате. Например, кулцина ще повярват от вас, че кашлицата им ще мине най-късно до следната сряда. Който повярва, ще оздравее. С други думи казано, който се е, ще жени. Ще кажете, че имате вяра. Имате вяра, която не лекува. Това не е вяра, но суеверие. Откажете се от суеверието и работете за усилване на вярата. Мнозина имат криви и изопачени разбирания за нещата, за това сами се спъват. Например, те грешат. Вършат престъпления, се страхуват и срамуват само от хората. Говорят за Бога като понятие, а към хората имат реално отношение. Какво всъщност е Бог и какво човек? Странно е да се срамувате от хората, а от Бога да не се срамувате. Адам обаче като разбра, че е гол, засрами се от Господа и се скри от неговия поглед. Добре е човек да се срамува. Адам се засрами, защото гледаше на голотата като на нещо неестествено. Сегашното понятие за голота е съвършенно различно от това, което Адам е имал. Под голота разбирал нещо вътрешно. Той се почувствал нищожен и се засрамил, не посмял да се яви пред Господа. Докато е свързан с тялото си, човек преживява различни състояния, които го измъчват. Например, някой казва, какво ще стане с мен, като умра. Ще ме заровят земята и ще гледам как тялото ми гни и се разлага. Дали ще бъде така, зависи от връзката ти с тялото. Колкото повече си свързан с тялото си, толкова по-голяма е вероятността да бъдеш в гроба след смъртта си. Ако не си свързан с него, ще бъдеш вън от гроба на свобода. Имали ли сте опитността да излезете от тялото си и да се върнете отново в него? Това е една от възможностите на човек, с която малцина разполагат. В геометрията се говори за квадратурата на кръга. Какво означава това? Защо се търси квадратурата на кръга? Да търсиш квадратурата на кръга, значи да се домогнеш до ония възможности, които се съдържат в кръга. В квадрата, като четириъгълник, се крие Питагоровото учение, защото Питагор се е занимавал с числата от 1 до 4. Като съберете тия числа, получавате 10. 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 равно на 10. Числото 10 представлява един цикъл, в който всеки зародиш постига развитието си. Това е отвлечена мисъл, която няма нищо общо с сегашния живот. Каква представа има сегашния човек за Бога? Някой си го представя като стар човек с бяла брада и жезъл в ръка. Друг казва, че Бог е навсякъде. Той няма образ на Бога, но го приема широко в съзнанието си. Може да приемете Бога в съзнанието си само оня, който е всякога буден по отношение на себе си и на окружаващите. Той има ясна представа за всяка своя клетка, която се намира под контрола на съзнанието му и знае, че всяко нещо в него, за което може да мисли, никога не умира. Всяко нещо, за което не може да мисли, умира. Докато държиш нещо в съзнанието си, то живее. Щом изчезне от съзнанието ти, то умира. На същото основание казвам, когато съзнанието се прекъсне, човек става част от друго съзнание. Значи, ако някое същество е престанало да мисли за вас, тогава и вие преставате да мислите за него.
Например, двама млади се обичат, един ден момъка се оплаква, че възлюбената го е забравила. Законе. Не може да те забрави оня, който те обича. Невъзможно е да обичаш някого и той да те забрави. Казвам, вселената може да се унищожи, светът може да изчезне, слънцето може да потъмнее, но да забравиш човека, когото обичаш, това е невъзможно. Ако не беше така, животът щеше да бъде безсмислен. И слънцето може да закъснее в пътя си, защото е резултат на разумната сила на любовта. За силата на любовта, изтичаща от Бога, се съди по светлината на слънцето. Поне аз правя своите изчисления. Как се правят тия изчисления? Много просто. Застана с лице срещу слънцето, вдигна дясната си ръка срещу него с длънта напред в отвесно положение, след това поставям ръката си в джоба. Аз правя изчислението си по физически начин. Всички виждат какво правя и се чудят, не разбират как става изчислението. Повечето пъти го правя мислено с умствената си ръка, тогава никой не ме вижда. Когато искам да зная дали болен ще оздравее, правя следният опит. Влизам в стаята при болни и отивам до прозореца, за да видя мога ли да хвана светлината и да я изчисля. Ако мога да направя това, болният ще оздравее. Ако не мога да го направя, не може да оздравее. От човека зависи дали ще успее в опитите си или не. Важно е как гледа той на нещата. Като отида в някоя гора и срещна мечка на пътя си, не се страхувам. Аз гледам на мечката като на адепт, който в миналото не е завършил успешно изпита си. Като срещна той адепт в гората, той ме пита: кога ще се освободя от тая опашка? Когато престанеш да плашиш хората. Ако продължаваш да ги плашиш, дълго време ще носиш мечите, уши и опашка. Мечката не трябва да плаши нито сърните, нито птиците, още по-малко човека. Вие как бихте разрешили този въпрос? Казвам на мечката. Още един начин остава за теб. Аз ще се кача на гърба ти, а ти ще ме носиш. Като правиш това, 3 дни наред опашката и ушите ти ще паднат. Аз разговарям с мечката, той е с адепта, за да му предам нещо ново от новото, което носе в себе си. После казва, че мечката е умряла. Тя си е освободила, не е умряла. Смъртта в този случай е освобождение. Адептът се освобождава от формата, в която е живял на земята. Във всяко животно има по една човешка душа, за която е определено да живее известно време там. Това е окултна теория, която е вярна. Много теории има по този въпрос. Питат ме, качвал ли съм се на гърба на мечката. Не съм се качвал, но съм срещал мечка в гората. Тя ме погледне съзнателно. Човешката душа в нея ме пита, кога ще се освободи. И аз си казвам, че не е дошло още време за това. Сега ние се отвлякохме от въпроса. Вие се питате, какво трябва да правите при сегашните условия на живота. Какво мислите да правите? Както виждам, някои от вас се готвят за небето, където очакват да ги посрещнат свенци и музика. Ще ви посрещнат наистина, но кой ще ви посрещне? Вие не знаете къде ще отидете, нито кой ще ви посрещне. Не искам да ви обезверявам, но вие казвате, че вярвате в Христа и очаквате Той да ви посрещне. Не е достатъчно само да вярвате в Христа, но трябва да го любите. Може да ви посрещне само оня, който ви обича и когото вие обичате. Който не ви обича, може само да ви вярва, но не е готов да ви посрещне. В това отношение може да направите опит още докато сте на земята. Не чакайте да отидете на небето, че тогава да проверите кой е готов да ви посрещне. Когато имате някаква мъчнотия, вижте кой ще дойде да ви помогне. Който от оня свят е готов да ви помага, той ще бъде готов и да ви посрещне. Ще кажете, че вярвате в мен. Вярвате само за това, че ще получите нещо хубаво.
Всички религиозни хора казват, че вярват в Бога и в Христа, но ако подложат вярата им на изпит, няма да издържат. Някоя млада мома се е оженила за богат красив момък и като религиозна казва, че е готова да се жертва за Христа, как ще постъпи тя, ако Христос си каже да напусне мъжа си? Ще каже, че той я изпитва. Едва една година откакто се е оженила и не може да се откаже от мъжа си. Къде е вярата и тогава? Ако не може да се откаже от един мъж, тя не е готова за Христа. Той мъж неразделен ли е от нея? Жената неразделна ли е от мъжа? Христос казва на самарянката. Ти си имала петима мъже, но и той, когото сега имаш, не е твой мъж. Какво всъщност представлява мъжът и жената? Мъжът е десния крак на човека, а жената левият. Кой човек е женен? Който ходи правилно. Следователно, срещнете ли човек, който не куца, който има здрави крака и стъпва правилно? Ще знаете, че е женен. Ако мъжът куца, той има работа с чужди жени. Ако жената куца, и тя има работа с чужди мъже. Като станеш сутрин, виж право ли ходиш. Ако левият ти крак е куц, жената е виновна. Ако десният крак е куц, мъжът е виновен. Ако и двата крака не вървят добре, виновни са и мъжът, и жената. Кажи си, имам един мъж десния крак и една жена левия, имам още един мъж дясната ръка и още една жена лявата. Какво повече мога да искам? Природата ми е дала всичко необходимо. Един познат българин, който живееше в Америка, ми казваше какви въпроси му задавали американците. Питали го дали е женен, той отговарял, сгоден съм, но още не съм женен. Имаш ли портрет на годиницата си? Имам. Дай да го видим. Те очаквали да им покаже портрет, но той им показал цигулката си. Ето моята годиница. Това е негово разбиране. Някой мисли, че е женен, защото е минал през външната женитба. Знаете ли какво нещо е женитбата? Кой може да се жени? Всеки има право да се жени, но не и ученикът. Омъжената жена не може да бъде ученик. Жененият мъж не може да бъде ученик. Защо? Защото женените хора са слуги и не могат да ходят на училище. Господарите им не ги пускат. Жената трябва да шие, да готви в къщи, да чака господаря си да си дойде от работа и да се нахрани. Сегашната жена е идеална слугиня. Тя работи без пари, не очаква никакво възнаграждение. Ако в класа влизат женени хора, ще се вдигне голям спор между учениците. Мъжът ще каже на жена си, защо погледна оня брат? Ти знаеш, че трябва да гледаш само мен. Жената ще каже същото на мъжа си. Края на краищата те ще се принудят да напуснат училището. Ученикът и ученичката трябва да бъдат свободни. Да не поглеждат към никого, започнат ли да се раздвояват да поглеждат към той и оня, ще ги изпарят от училището. Каже ли ученикът, че не може да живее без своята възлюбена, веднага ще го изпарят вън от школата. Ще му кажат, иди при оная, без която не можеш да живееш. Мястото ти не е тук. Някой ученик ме пита, може ли да се ожени. Казвам му, че може да се ожени, но след като свърши училището и придобие повече знания. Като женен, той ще има голямо богатство, от което мъчно може да се освободи. Ще има жена и деца, богатство ще го зароби. След това ще съжалява, че се е свързал. Ако си женен, ти трябва да изпълниш задължението към децата си, за да бъдеш свободен в бъдеще. И като женен, и като неженен, ти имаш задължения, които трябва да изпълниш. Първо ще изпълниш задълженията си към Бога, после към ближния си и най-после към себе си. Христос казва, съвършеният нито се жени, нито за мъж отива. Срещал съм възрастни моми, които съжаляват, че не са женени. Те казват, да бяхме женени, щяхме да имаме деца, да не сме толкова самотни. Срещал съм омъжени жени, които са имали по няколко деца, но всички са измрели. Казват,
Какъв смисъл имаше нашата женитба? Оженихме се, родихме деца, но нито едно не остана между нас. Пак сме самотни, както и по-рано. И мъжете, и децата им умряха. Както виждате, и неумъжената мома съжалява, и омъжената съжалява. Къде е спасението тогава? Питат ме, женят ли се хората на оня свят. Там няма женитба, там никой не се жени, но раждат деца. Как става това? Понеже там живеят за другите, двама от тях, които се обичат, насочват мислата си към някоя страдаща, грешна душа и помагат. По този начин те се свързват помежду си. Душата, на която помагат, е тяхното дете. Щом помагат на своя ближен, те считат, че са се оженили. Две души от оня свят трябва да се съединят, за да спасят една душа на земята. Това е една свещена мисъл, която трябва да държите в ума си. Само така ще се освободите от вашето еротично гледане на женитбата и на раждането. Начинът, по който хората сега се размножават, е последен. В бъдеще той ще се измени. Хората ще се размножават и ще раждат по нов начин, по-съвършен от сегашния. Както ражда днес, това е резултат на грешното състояние, в което се намира човечеството. Сега то минава през долината на греха. Женитбата на сегашните хора и женитба на грешни хора. В бъдеще този начин ще се измени. Смешно в положението на сегашните хора. Казва, че двама млади, които се обичали, се венчали. Какво ще кажете за тяхната любов, когато на другия ден след сватбата те започват да спорят, кой от тях има по-големи права? Мъжът казва, че той печели, следователно той има по-големи права. Като отива на работа, той оставя на жената 100 лева за нуждите на къщата и заключва касата. След това ще говори за идеална любов между съпрузите. Тяхната любов е посмешище пред Бога. Това не е за осъждане, то характеризира състоянието, в което сега се намира цялото човечество. Бог търпи всичко и очаква пробуждането на човешките души. Сега аз говоря за съзнанието, което трябва да се пробужда и разширява. Работете върху себе си, без да мислите, че ще оправите света. В големия театър света вие сте само служители. Защо е направен така театърът, не е ваша работа. Ако не е направен добре, вината не е ваша. В театъра се играе една велика драма. Как се играе тая драма? Какви са актьорите? Това не е ваша работа. Вие сте слушатели и служители в театъра. Като слушатели ще гледате как играят актьорите, а като служители ще си вършите добре работата. Ако актьорите играят ролите си добре, приятно ви е да гледате драмата, предоставена на сцената. Смешно е, когато гледате драма, в която мъжът изневерява на жена си и жената на мъжа си. Днес често представляват трагедията Отело от Шекспир. Всички се възмущават от ревността на Отело, а забравят, че те попадат в тая роля. В Турция, когато за пръв път била представена трагедията, един турчин гледал и се чудил, как може Яго да играе такава подла роля. Като свършило представлението, той намерил актьора, който играл ролята на Яго, и заканително му казал: «Ти ли обърка така работата? Как не те е срам да вършиш такива подлости?» Турчинът не могъл да си представи, че това е роля, която се играе на сцената. Всъщност, такива роли се играят и в живота. Казвам, вие трябва да гледате естествено на живота, а не както турчинът, който погледнал много сериозно на нещата и бил готов да бие Яго. Животът не е толкова трагичен и страшен, както някои си го представят. Следователно, ние трябва да знаем докъде се простира действителността и откъде се излиза вън от нея. Вие трябва да имате ясна представа за доброто и злото. Доброто е нещо реално, което всеки може да опита. Добрият лесно трансформира състоянията си,
лесно се справя с мъчнотиите си, доброто е капитал, с който човек всякога може да разполага. Чрез доброто той се свързва със същества от разумния свят. Достатъчно е да помисли за тях, за да му се притекат на помощ. Не става ли същото и с детето? Достатъчно е да извика «Мамо», за да се притече веднага майка му на помощ. Доброто е духовна, а не материална сила. То е подобно на антената на радиото. Каквото е антената на радиото, такова нещо е доброто в слънчевия възел на човека. Щом възприемеш доброто, не трябва вече да се страхуваш. Ти разчиташ на него като сила, която може да ти помогне. Много правила за живота мога да ви дам, но ако не ги спазвате, ще си причините големи нещастия. Давал съм ви правила, но сте ги нарушавали. Давал съм ви различни упражнения, които не сте изпълнили както трябва. Правилата и упражненията не трябва да се изменят. При това те трябва да се изпълняват в даденото време. Всяко нещо има свое определено време за изпълнение. Дадено упражнение може да се направи и вън от определеното за него време, но резултатът няма да бъде добър. Например, решиш да отидеш на Витоша, но казваш студено е, ще вали сняг, опасно е това време. Както си помислил, така става. Вечерта започва да вали и на сутринта виждаш, че земята е покрита със сняг и не може да се върви. В каквото вярваш, това става. Ако беше помислил, че времето ще бъде хубаво, вярата ти щеше да даде добър резултат. Колкото по-силна е твоята вяра, толкова по-добре ще се нарежда животът ти. Вяра на дела, а не вяра на думи. Да говориш за вярата, това не е истинска вяра. Ако наистина вярата ти е силна, ти нищо няма да говориш за нея. Ще работиш, ще правиш даже чудеса, без да кажеш нещо не за нея. Вярата повдига човека. С нея можеш да направиш такова нещо, каквото другите не могат. При това само веднъж можеш да проявиш своята силна вяра. Проявиш ли я втори път, резултатът ще бъде друг. Само веднъж можеш да излекуваш даден болен с вярата си. И втори път можеш да лекуваш болен, но по друг начин. Преди 20 години ме извикаха в Сливен в едно богато семейство да помогна на тъщата, която заболяла. Видях болната, след това извиках близките й и казах: някой от вас трябва да даде нещо от себе си, за да й се помогне. Ти не можеш ли да дадеш? Мога, но вие трябва да направите една малка жертва за нея. Погледнах към зетя и дъщерята, и двамата здрави и силни, зетят беше много магнетичен човек, казах му, че може да помогне на баба си и той се съгласи. Казах му как да сложи ръцете си върху главата и за да мине част от неговия магнетизъм в нея. Той сложи ръцете си над главата и подържа ги няколко минути и се дръпна назад. На другия ден бабата беше бодра и разположена, а зетят се чувстваше малко неразположен, краката и ръцете му отмаляха. Той взе състоянието на тъща си, а тя прие нещо от неговото здраве. Казах му да отиде на разходка, да се изпоти добре и след това да направи една топла баня. Той изпълни съвета ми и на другия ден беше пак бодър и весел. Така и бабата здрава, и зетят доволен, че е помогнал на тъща си. Той имаше какво да даде от себе си. Като наблюдавам хората, виждам с какво съмнение живеят. Достатъчно е да ги видя отвън, за да разбера истинското им положение. Това е наука. Без да се интересувам от техния вътрешен живот, зная какъв е даден човек, какво мисли и как чувства. Аз не се интересувам от това, което хората правят. Кой каквото прави, за себе си го прави. Аз се интересувам от едно – какви са отношенията на човека към Бога, т.е. каква е връзката му с първата причина на нещата. Някой се оплаква, че срещнал приятеля си, който не го погледнал добре,
Знаеш ли кой поглед е добър и кой лош? На къде беше насочен погледът му, надолу или настрани? Ще кажеш, че приятелят ти е безразличен към теб, как позна това? Не е достатъчно само да чувстваш нещата, но трябва да разбираш дълбоките вътрешни и външни прояви на човека. Ето и пророк Йона, като му заповядва Господ да отиде в Ниневия да проповядва на хората, той се разсърди и с един кораб избяга в Испания. Който може да чете по човешкото лице, ще разбере защо Йона се разсърди и избяга в Испания. Бог го запита защо се сърди, последният отговори. Ти каза да отида в Ниневия да проповядвам на жителите, да се покаят, иначе след 3 дни ще пострадат. Минаха 3 дни и Ниневия не пострада. Трябва ли да стана посмешище пред хората? Знае, че си милостив и ще ме простиш. За да разбере Бог, Йона мина през една друга опитност. Той си беше посял тикви и в големите горещини лягаше на земята, като криеше главата си под листата на една голяма тиква, която му правеше сянка. Случило се, че червей и прегризал листата на тиквата и тя изсъхнала. Като видял това, Йона започнал да роптае против Господа. Той казал, една тиква има Господи и не е ми от нея. Тогава Бог му отговорил, ти плачеш за една тиква, за която нищо не си дал. Да не жаля ли аз за уния 80 000 невинни деца, които не носят никаква отговорност за делата си? И до днес се говори и разисква върху непослушанието на Йона. Това е неговото страдание, което ще се махне, когато изправи погрешката си. Тогава хората ще престанат да говорят за него. Мнозина от вас казват, ние сме окултни ученици, имаме право да мислим и да чувстваме, както разбираме. Нямате право да мислите, както искате. Ще мислите, ще чувствате и ще постъпвате като мен. Защо? Аз ви посочвам пътя, който води в Царството Божие. Ако искате да влезете в Царството Божие, ще следвате този път. Ако не искате, свободни сте да мислите, да чувствате и да постъпвате както искате. Помнете, който не иска да изпълни Божията воля, ще бъде вън от Царството Божие. Законът е строг и безпощаден. Той още не е приложен, но един ден ще се приложи. Никой не може да се освободи от него. Какво ще направи младата булка, ако една муха остави следите си върху бялата й рокля? Ще я търпи ли, или ще я изхвърли вън, или ще я убие? Знаете ли какво напрежение изпитвам, когато нося вашите нечисти мисли и желания? Всякога ли трябва да ги нося? До кога ще търпя това? Всяко нещо си има край. Мислите ли, че всякога ще нося вашите нечистоти? Докато обичате Бога и вършите волята му, аз ще бъда между вас. Откажете ли се от Бога, ще ви кажа с Богом. Според мен, вие сте човеци, докато любите Бога и вършите Неговата воля. Щом се откажете от Бога, законът ще дойде. Наближава това време. Страшен, тежък изпит иде за човечеството. Всичко ще се стопи, ще се превърне в прах и пепел. Кога ще стане това, не е важно. Може да стане след година, след 10, 100 или 1000 години. Важно е, че законът ще се приложи. Ще бъдете свидетели на това време и ще проверите истинността на думите ми. Една мисъл да легне в ума ви. Да се изправите. Аз съм дошъл до едно място, откъдето повече не мога и не искам да нося вашите нечисти мисли и желания. Не искам да нося нечистите мисли и желания и на българския народ. Не искам да нося нечистите и нечистотиите на съвременната епоха. Всичко, което виждате днес, ще изчезне, ще се стопи. Такава е волята на Бога. Невидимият свят е решил да ликвидира със старото. Това не трябва да ви обесърчава, но да се изправите. Няма защо да се нервирате, но трябва да работите върху себе си и да дойдете при мен с чисти умове и сърца,
да ви дам каквото искате. Ако дохождате със своите стари и нечисти мисли и желания, освен че нищо няма да ви дам, но ще взема и това, което имате. Вие знаете притчата за талантите, където господарят казва: вземете единия талант от този слуга и го дайте на оня, който има 5 таланта. Това е великия закон, който ще се приложи. Ще кажете, че се трудите за кого? За кого работите? За себе си. Какво сте направили за Господа? Какво сте направили за мен? Аз не искам да ми правите паметник, не искам да правите църква на моето име. Нищо не искам от българите. Достатъчно е това, което се прави в името на Бога и на Христа. Бог не обича лъжата. Веднъж завинаги трябва да ликвидирате с нея. Тогава, като дойдете при мен, кой каквото иска, ще му дам. Болния ще излекувам, страдащия ще утеша, на бедния ще помогна. Тогава ще говоря само добри работи за вас. Сега изнасям лошото във вас, понеже е резултат на миналия ви живот. Като изучавам сегашното човечество, виждам колко е изопачено. Всички хора са изгубили вяра в себе си. Мъжът се страхува някой да не вземе жена му. Срещам един млад мъж, върви със своята красива жена и поглежда на една и на друга страна, да не би някой чужд мъж да я погледне. Аз мислено му казвам: приятелю, не се страхувай. Жена ти е много честна, никой мъж не може да я излъжи. Той се усмихва, успокоява се само за момент и след това пак започва да се страхува. Не ставай стражар да пазиш жената. Не ставай стражар да пазиш мъжа. Ти не си поставен за стражар. Ако Бог всесилният и всезнаещият не опази Адам и Ева в рая, човек ли ще опази мъжа и жената? Дяволът влезе в рая и изкуси първите човеци. Никой мъж до сега не е опазил жената и никоя жена не е опазила мъжа. Жената ще лъже мъжа и мъжът жената, както излагаха Адам и Ева. Както ги изпъдиха от рая, така ще бъде изпъден всеки, който лъже. И може да се излъже. Това е великата истина на живота. Чистият човек трябва да се пази сам. Жената трябва да се пази сама, да няма нужда от стражар. Лоши са хората. Какъвто си ти, такива са и хората. Не можеш да измениш никого. Поне ти се учи от хората. Така разрешавам въпроса. Виждам, че не мога да ви направя светии, но поне да науча един урок. Аз търся причината, защо не можете да изпълнявате Божията воля, и виждам, че причината за това се крие в далечното минало. Като говоря за мъжа и жената, аз имам ясна представа за тях, зная каква трябва да бъде жената и какъв мъжът. В едно отношение бих желал всички да сте женени. Да не се изкушавате, в друго отношение бих желал всички да не сте женени. И в писанието е казано: който се жени, добре прави. Който не се жени, още по-добре прави. Бащата е пияница, синът също. Съберат се роднини и приятели да женят сина, намерили една млада здрава мома, искат да я оженят за тоя пияница да го спасят. Не го женете. Ако момъкът е светия, оженете го. Той има сила да спаси всички паднали и грешни хора. Но светията сам по себе си е женен. Той е свързан с всички хора, на които проповядва. Той им е баща, а те негови деца. Колко паднали моми и момци са отивали при светията да искат подкрепа. Щом започне да им помага, той се свързва, жени се за тях. Женитбата е свързване с цел да слугуваш и да помагаш. Тежка служба е женитбата. Сегашните хора се женят според Моисеевия закон, това е обвързване. Мъжът се свързва с жената, кара е да му готви, да пере и я ограничава да не гледа чуждите мъже. И жената казва на мъжа си: ти си длъжен да работиш, да поддържаш къщата, но нямаш право да гледаш чуждите жени. Христос казва: не се свързвайте със света.
свържете ли се със света, вие изпадате в робство и ограничение. Това е бракът на сегашните хора. Широк смисъл, думата женитба подразбира свързване с нещо, което обичаш. Ти се свързваш без да питаш Господа, позволява ли е да стане тая връзка, после се развръзваш и пак не питаш Господа. Значи една грешка води след себе си втора, а две грешки не правят едно добро. Сега вие се числите към едно братство, без да знаете законите, на които се основава то. Без да мисли много, някой казва, ще изляза от братството. По своя воля ти не можеш нито да влезеш, нито да излезеш. Братството е Божие дело. Как ще излезеш от Бога, къде ще отидеш? Само любовта свързва и развързва душите, които се обичат. Като знаете това, не бъркайте в Божието дело. Не се месете в любовта на хората. Защо жената и мъжът обичат даден човек? Това е Божа работа. Любовта не причинява зло на никого. Там, където вършат престъпления, любовта отсъства. Друга е причината за злото и престъплението. Ако жената обикне един мъж и под влиянието на любовта се измени коренно, стане по-добра, по-грижлива, по-любеща, не трябва ли да се радвате? Друг е въпросът, ако тя стане груба, невнимателна към близките си и престане да се грижи за дома си. В този случай има нещо изопачено, неестествено в нейната любов. Сега, като говоря за любовта, не искам да ви изповядвам като свещениците. Аз не искам много да говоря за любовта, защото каквото кажа става. Искам всеки да се развива естествено. Много неща съм казал и още много има да кажа, но ще чакам, когато бъдете готови. Не искам да хвърлям словото на празно. Хвърля ли го, то непременно трябва да даде плод. Нужна ви е повече светлина, за да разбирате това, което ви говоря. Като не разбирате словото, и мен не разбирате. Затова някой казва, защо учителя не помогна на нашия брат, защо го остави да умре? Питайте Бога, това е негова работа. Той е създал света. За мен? Защо мен държите отговорен? Питате ме, защо грешат хората? И това е Божия работа. Бог създаде Адам и Ева, но и те сгрешиха. Защо сгрешиха? Питайте Бога. Той каза на Адам и Ева да не ядат от плодовете на забраненото дърво, но те не го послушаха. Колкото първите човеци послушаха Бога, толкова и сегашните ще послушат и изпълнят моите думи. Мога да им се наложа, но това е насилие, а насилието не разрешава въпросите. За да приемете словото, човек трябва коренно да се измени. Защо Бог допусна греха? За да прекара човека през страдания, да отнеме каменното му сърце и да го замени с ново. Тогава всички, от малък до голям, ще познаят Бога, ще чуят Неговия глас. Питате, кога ще ни кажете неща, които никой досега не ни е казал? Когато Бог отнеме каменните ви сърца и ги замени с нови. До това време ще говоря за неща, които предстоят да станат. Какво ще стане? Топовете ще гърмят, чуковете ще удрят, хората ще обедняват и ще забогатяват, ще се раждат и умират. Сега и аз ще ви кажа какво искам от вас. Искам да почитате Бога в себе си и в своя ближен. Искам да бъдете чисти. Ако се критикувате, внимавайте да не говорите неверни неща. Критиката ви трябва да почива на истината. Не говорете за неща, които не сте проверили. Докато не видите нещата с очите си, не говорете за тях. И като ги видите, питайте Господа как да ги изнесете. Всичко, което си видял и знаеш, не трябва да се казва. Не мисли, че като кажеш всичко, си казал истината. Можеш да кажеш всичко
и пак да си далеч от истината. Каквото и да видите, не бързайте да го изнасите. И тъй. Не говорете неверни неща. Правете добро на ближния си, почитайте себе си и своя ближен, бъдете свободни. Проявявайте се такива, каквито сте. Ако сте нервни, не се стеснявайте, важно е да сте естествени. Който говори бързо, нека си говори бързо, но разумно. Можеш да говориш и бавно, но пак разумно. Който говори бързо, той е щедър, всякога е готов да дава. Който говори бавно, той е разумен. С бързия работите стават скоро, с бавния след хиляди години. Сега е времето на бързореките. Мнозина се оплакват, че са устарели. Аз още не съм устарял, че вие ли устаряхте? Вие сте още деца. Аз бих желал да видя един стар човек. Ако между вас има стари, нека дойдат при мен да ги видя. Аз желая да видя и един млад човек. Искам да видя поне един стар, който да не умира, и един млад, който да не устарява. По-силен е оня, който не умира. Старият може да стане млад, но младият не може да се върне назад. Желая всички да бъдете силни, не физически, но духовно. Като се натъкне на злото, духовно силният знае как да се бори с него. Той го хваща за опашката, а не за главата. Много светии са тъпкани от злото. Защо? Не знаят как да се борят с него. Ако не искате злото да ви тъпче, повикайте Господа да застане между него и вас. Оставете Бог да се справя с злото. Защо съществува злото, вие не можете да разберете, това е тайна, която ще ви се открие в края на вашия живот. Сега, като виждам мъчнотиите ви, радвам се. Така ще се пробуди съзнанието ви. За да ускоря този процес, от време на време и аз ви разтърсвам. Такава е Божията воля. Някоя жена се оплаква от мъжа си, че бил лош, понеже често я бил. Не е лош мъжът ти, но той я изпитва, за да види каква е нейната любов. Каква любов е тая, която не може да издържи боя на един мъж? Има силни жени, които отговарят на мъжа си по същия начин. Мъжът бие и жената бие. Има силни мъже, има и силни жени, но най-силен е оня, който може да се въздържа. Ако биеш, ще имаш един резултат. Ако се въздържаш, ще имаш друг. За предпочитание да се въздържаш. Вложете в ума си следната мисъл. Почит към себе си, обич към ближния и любов към Бога. Това трябва да прилагате във всеки момент от живота си. От цялата беседа запомнете главно тая мисъл, всичко друго може да забравите. Не питайте защо се грешиха Адам и Ева. Адам сгреши, за да излезе от рая, да срещне Христа и да познае любовта. Тя ще го води по нови пътеки, по пътеките на истинския живот, знанието и свободата. Сега това ви е достатъчно. В бъдеще ще научите цялата история на живота. 33-та лекция, държана от учителя, на 1 юни 1932 година, София, Искрев.